До кога ще продължават процесите на турбуленция в световен мащаб, а и в България? Аз смятам, че процесите ще продължават, докато не се получи нещо ново и ясно на хоризонта. И аз си обяснявам процесите като един процес на поява, на създаване на нещо ново. Примерно, ако погледнем появяването на нов континент или нов остров. Докато не се появи новия континент, винаги има земетресения, вулкани, потъвания на други части от земната обвивка. Всички тези работи са проводени с големи сътресения, с много изхвърлена енергия, с големи унищожения, докато най-накрая не се роди нещо ново. Така е при раждането на детето. Нали? То е съпроводено с мъки, с болки, с страдания. И сами по себе си тези страдания, те трябва да се изживеят. Каквито и хапчета да гълта една жена, нали, и успокоителни и така нататък, тя трябва да го роди детето, да излезе нещо ново и тогава вече и страданията ще отминат. Така е, такъв е този процес и аз го разбирам по този начин. Така че това е нещо, което очакваме на хоризонта и което когато се появи, всичко ще се успокои в този свят. Това ще бъде нещо ново. И щом мащаба е такъв голям, нали, всяко едно напрежение се нагнетява, всичко стига до точка на невъзвратимост, значи нещо, което очаквам, ще бъде голямо образование. Но по принцип, за да се получат такива процеси, нали, огромна ескалация и така нататък, не е нужно да се случва нещо много голямо в света. Ще дам пример. Ако един човек реши да вземе един камък, някакъв камък му трябва, обаче вече готова постройка. И този камък се явява в основата. Заради един камък, този човек трябва да събори къщата и да вземе камък. Само един камък му трябва. Но той, значи, заради преместването на едно малко нещо, ти можеш да срутиш цялата къща, целият дом. Представете си пример, в който определени хора казват, ние ще си изидаме къщата, ама този камък ще го откраднем и ще го сложим в основата, че този човек като дойде да си го иска, да не може да го вземе. И те си правят и беля, защото човек като дойде да си го иска, тогава той им се баря къщата. Нали? Те ни са дали шанс този човек да си вземе нещо, което му се полага, без да му унищожи тяхното. Така и в днешно време. Начинът, по който е устроена системата, изключва опция да се получи нещо ново, без да се разруши старото. Защото психологията е така. Всеки един политик или човек, който се е видял с малко повече власт, първата му работа е той да запуши всички възможни дупки, през които да може да мине нещо съзнателно или нещо умно и да му даде посока или да го коригира или пък да оспори неговите решения. Нали? Защото макар и неговите решения да са по-глуповати и елементарни, те са казани със сигурност, с категоричност и идеята е, че той е напред. Това е идеята. Нали? Другото не е от значение. Той да е напред, той да консумира благата на лидера, на лидерската позиция. А докъде лидва той, това не е без значение. Въпросът е той да бъде. Нали? Свидетели сме на много такива действия от не само българските политици и бизнесмени, и в международен план. Тук идеята вече да бъдеш самия ти измества това да водиш за някъде. Нали? Да бъдеш, нали, да изпълняваш самата си функция. Вече идеята е по-скоро да си ти. Да си ти, да искам и аз. Искам аз да съм там, аз да съм там, аз да съм там. И естествено това нещо поставя не само ръководителите на системата и цялата система в риск. Защото когато
идва новата промяна, тя неимоверно ще дойде, защото няма нищо вечно, освен промяната. В крайна сметка, така ли ще дойде. Заради глупави решения, заради това, че времето е настъпило. Нещата се променят, просто се променят. Стават. Но явно тук така ни е писано, че цялото това нещо ще стане с събаряне на цялата структура на старата система и явно ще бъде малко по-болезнено. И за това се получават тези турбуленции, тези военни действия, тези по-остри размяни на реплики, пък и отделно и на военни акции и така нататък. Това е по-скоро доста по-дълбок процес от тези елементарните процеси на създаване на, примерно, на държава или нещо от сорта. По-скоро бих казал процес, в който предполагам ще се създаде нов вид общество. Да направим няколко предположения. Примерно, ако предположим, че човечеството е достигнало до повратна точка, в която съзнанието се нагнетило до такава степен, че на хората им се отключва определен нов вид чувство. Има 5 чувства, да се отключи 6-то чувство, с което те могат да комуникират един с друг, да виждат малко, да провиждат малко по-нататък в бъдещето. И ако в един момент всички тези хора на определена територия започнат да работят като един човек, в смисъл синхронизират се по някакви незнайни пътища до сега, без Viber, без WeChat, без Facebook, просто нещо им се отключва. Това говорим като предположение, не твърдя, че може да стане или ще стане и така нататък. Тогава вече те могат да станат като организирана единица много пъти по-силно, отколкото ако са организирани на много по-примитивен начин или изобщо не са организирани. И тогава те вече могат да бъдат достатъчно силни да се противопоставят на догматичната структура, в която са подчинени. Именно тези форми на управление, правителства и така нататък. И фактически да излъчат нова система, която ще бъде по-добра за тях и естествено може би ще даде и някакъв тон за развитие или блупринт за създаване на нов вид управление, нов вид държава или нещо от сорта.